да ви кажа, има си движение обаче. Има. Това е тук още преди Приморско, на отиване и навръщане има доста коли. Ама днес сме събота и повечето тръгват на спочивка вече. О, приятелчета, направихме беля. Сега преди малко звънах на жена ми и казах, отивай веднага, приказай с собственичката в Накотела, защото съм забрал ключовете за катинара, там на този паркинг. Аз се надявам, че би трябвало да има май резервен, защото то така става, че трябва да се връщам, пък аз съм почти с Приморско, едни 15 км, ама то на мене ми е важно времето, не е, че ще се върна пак. Влезнахме в Бургас и малко на фана задръстване, но нормално, то тук има някакъв светофар явно, де. Айде, вече сме на магистралата, преди малко излезнахме от Бургас, 3.30 хора, времето върви, аз много изгубих време по този път от Вкитен до Бургас, защото то там се и внима, имаше и две камери, 80 беше, аз 92.3 някъде бе намалих ушки, ама с 10-на в километра май бях отгоре, ама кой-то в този ще се чуи. Преди малко видях едно нещо, което доста ме спритесни. В аварийната лента, нали, то спичагата си го е направил нарочно, но нямаше пак логика, не? Колата, т.е. предна лява гума я е спукал явно, защото колата беше обърната в насрещното към нас и сменяше с предна лява. Като спомислите, няма логика, с предположение, че дори да го е страх, че към платното можеше да я вкара малко в банкета, понеже там няма мантинела, нямаше мантинела. И спокойно да се смени. Печагата я обърнала в насрещното и си я сменя. После как пак ще я обръща, на 100% колата му влиза и в нашето сплотно. Не знам, ти са тия, не знам тия хора, отварят книжки. Не, аз и без книжка и да съм на 15 години сигурно, ще ми е във акъла, че на магистрала трябва да се кара напреде. Т.е. колата си, каквото и да стане, тя трябва да е само напреде. Ама всякакви има. А, приятели, вижте какво става навънка. 35 градуса. Някой не е издържал май. Май някой не е издържал в тази жега. Айде, приятели, вече сме в София. В часа е 6.30. Спрях за малко да пина кафенце. За 15-20 минути поселях. И така. До сега сме изминали близо 430. Айде, още малко остава. Айде, спаркирахме се тука. Тръгнахме от Пловдив. Заредих малко нафтичка. И сега се насочваме към Димитровград. Имам малко работа там. Зареждам. И потегляме за Китен. Така, часа е в 9.30. без 15. Аз съм на Шела, на Макдоналдс и ще хапкам нещо, защото съм гладен и не съм ял нищо, само един курасан изядох и това е. Едва ли ще мога да се преберем до един, понеже имаме около 80 и нещо до Бургас и после още в 40 до Китен, ама от такова е. Караме си и така. И след 15 минути е по-късно. Пристигнахме, обаче сега като гледам тук даже има много повече коли, отколкото бяха. И трябва да видя къде да спаркирам. Може би е тук ще спаркирам и ще се оставя на една бележка телефона. И утре ако някой ще излиза, да може да ми се обади и да я спреместя. И така, приятелчета, спаркираме се и отиваме да си лягаме, понеже часа е 2:15. Което е добре даже. Как беше тази песен? Я пак.
Така, с приятели, моята жена измислив нова песен. В тя се казва мяу, мяу, мяу. Не ли е нова? Добре. Добро утро от нас. Коя черената? Свободна зона. Ние нали това искаме? Така. Станахме пак рано-рано. С нощи, както видяхте, спрях в 2 без 10. Докато се изкъпя да заспим, то стана в 3 часа. И станахме. И станахме в 7:30. Какво сега? Ей тук, добре, ей давай. Ей тук отсреща. Добре. И ей това е плажа. Имате и барче си имате. И това е кацал. Така, приятелчета, рискувах и си взех царевица на плажа за 5 лева. В Катринка имаше в 10 лева. И му да, ама той се направи на ударен съд, да мога да го кажеш, нали, дай още една. Той му беше ясно, че той имаше с 5 лева, да, ама вика, еми нямам ресто, ми викам, отиди да ги развали, смисъл някъде да отиде да ги развали и изведнъж изкара 5 лева и така. Ама това за мен, тя виж колко е малка тази царевица. Малка е, малка е. Ай, приятели, честитка, имаме още, ей тук в находа на паркинга има с полицейска кола. И на спряха и ни спускаха в талуна, само ми спровери и видя, че жената е минала пак с по-висока скорост, имаме в глоба 100 лева, защото е двойна и така, иначе жена ми върви в гордо, тя хори, я снимат, глобички, мобички и така. Добър ден, часа е вече към 7, ни сме на ново място, другата стая, та новата, където нас преместиха. Понеже ни трябваше да се отидем още вчера, в събота, но както казахме, много ни хареса тук. И ще оставаме, може би, до сряда даже чак. Още в 3 дена ли става, нещо такова. И та стая я заеха вече за утре и нас преместиха в една, в която пък днеска се освободи. Или вчера, май вчера, не знам. И затова сега сме в тази стая. Ей така. Стана ли котенци? Поспахме малко, не мога да вдигна в тази жена. Не мога да я вдигна. Кофенци. Да се спозна и колегата тук. Са, какво има там? А, някакви бустери, смустери. То тая някаква чепосана май, как гледам. Гледам тук, о, в космос, ясна е работа. Та ще е някаква надута яката явно. Ама не съм знаех дали е в 3.5 или е в 2.5. Така. А, в коте? От същия път. Защото оттам много се заобикаля. Е, къде е нашата баба? Та голяма реклама на тази дискотека. Поръчахме си спица и това ще ядем сега. Там е спица Дяволо. И пикантни картофи, които сервитьорката каза, че ни парят много, обаче си лютят, нали? Не. Да, аз така усещам малко лютиво. И на Катринка с половин спица си поръча тя. Няма, това е калцоне. Скрита спица. Пълна с изненади. Отвори я, изрежи я, да потече. Шунка-мунка. Аз, приятели, това е като моя ключ, само че има фенерче, лазерче и никога не навтискайте това в средното, защото... Да, защото си спуска ток. Ама яко е такова. Чао. Как беше той, ми каза да го завъртя. Махаш му на крайните, че са ако искаш да... Да, ама има формички. Има всяки формички. Цък. Който пожелаем успех. Успех, коте. А пък като го махна, ей това, лазер е супер силен. Ама супер. И е само за 10 лева. Бахте в газарийката. Остане, коте. Не, на още не направим. Аз ти казах, че е нагласено. Играчка за 200 лева, някак за левчев да спечелиш. Какво да изяви? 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 Какво
ще видим да. Това изобщо няма виза на Урусанов като идея. Да, Добре. Абе, сигурно ще се справиш. Ще се научи. Добре. Мерси. Ай, Васик, давай ради ухата. Айде, давай. Тука давай. Спускай го. Да, така да е справо. Айде, давай. Трябваше малко по-силно. Давай, кот. Ама кот, отлетяваш на прицел. Аре, давай, де, то за красота. Боже господи, сапа класика и се сфръкна. Ама не става. Пробай се, ти да видиш, че не става. Много е трудно. О, Боже. Не, нещо не губива това, дето съм го смачкала. Да, приятел, чета. И да си набутани. Ти твоята нямаш в нищо, само с шоколадче, Катринки. С понеделник сме днеска. Върнахме се от плажа. Часа е към 2 и се отчуваме в 9. После се вкъпим и лягаме да спочуваме 4 дни. Се не съм наспиваме и се сме уморени. Пилешко с рис, на Катринка е пак някакво подобно къщите и една комбинирана с пърленка. Толкова изяде. Добър ден. Вие сте с каймака. Оле, аз вът... What the fuck, аз съм имал лъжица вътре, съм се сбъркал, съм имал още една. Хубаво, хубаво. И на Катринка дългото кафе, което впрочем е 2 лева. Аз това си го взех от машината отсреща, само че късно забелязах, че имало машина отсреща. 80 стотинки нещо, кога беше. Айде, Катринке, ставай, бе. Е, там нещо мърда в леглото. Аз съм, ставай. Е, приятелчета, суджука, суджука. Имаш една песничка така на... за суджука. Катринка я подкара само на пърленка и това е. Чака да си не има. Биричка и така. Мина 11 часа и е там застана една патрулка. Една патрулка застана и те намалиха рязко музиката и не си позволяват да я увеличават. Аз там се въртя около 2500. Да, да, тук е най-малко детски телефон.
2670. Същата работа като това. Фели, нямаш ли повече? И след всяка вечеря, бар и разходка, да хапнем по една палачинка. И да погледаме готиното предаване. Селфите се правят. Ох, това лапе реве. Да бе, реве в нище, нище при Мики Маус. Тъс приключихме и с последния плаж. Искам само да я заснема. Това ще я видите може би веднъж в годината в такова състояние. Не знам дали се забелязва. Мухички, комари. Чел не е в целия в... да не се изказвам с лоша дума, обаче с лайна от всякъде. Отгоре някакви джанги. Просто ви я споказвам, понеже много рядко ще я виждате в така, в такова състояние да е. Поръчах писа в Тоскана, пък жената се поръчва с подобна като моята. Майко Павлов. Да, ама не ти ли мясът на едни и същи почти? Същите някакви изглежда. Да, пък са две различни. Та вечер малко да се разходим към Спреморско. Тук в колегата гледам го и челно тук затъмнил. Може би 70%. Ама... хич не е хубаво. То и челното, и страничното му затъмнение. В днешно време да се справиш на мафиот, хич не е хубаво, защото с полицата ги обича в най-много и такива. Е, те твоите са по-светли от тия. Ама спред тебе е лесно. Като спрът ги сваляш и слагаме в други. Не е нужно да плащаме. Челните за момента вземат по 35 на спрутворец. При мен е само едно фолио и това е. Нека е с бабарката тя. Трябва да я умия, че станала на гъс. Това е верно ли имам пайжена там, бе? Ужас. А, вече сме в Приморско. На Катринка пак да се види в джунджуриите. Кото ти са в накачиш от всякъде със сетки, а? Какво е това в кучодържател? Йо, това вдлей истинско. Мяса ми е на истинско. Има ли някакви интересни? Защото аз съм малко взян с английски, а ти ще прочетеш. Секс бом. Game over. Което истина богат, имаш с голям. Искаш ли да видиш на багета? Багета. Здравейте. Така, а в кондом? Сколько ще така? В момента не. Кондомите са по-ефтини от пантерси. Да, определено. Опасно се забавя. Размерът няма значение. Така ли? Абе, то има, има, ама... Ключаш има. Лекички са, не са някакви тежки, макар че аз като ги видях, викам това ще е сигурно 2 кила. Та чаша, ама няма. Масаяки. Нещо орел. Това много е готин. О! Рапанчо. И каква е спечалбата? Каква е спечалбата? 100 лева. За 2 минутки? Не знам, обаче ми трябва някакъв клощав. На мен да му платя и да го направи да се вделгаме с парите си, но е готово. Чао да ми вделиш... Аз гледах един клип. Изкарай си телефона да го замерим. Ето, така. С приятели аз почнах да го замервам. А сега ще видим дали не лъже това момче с... с времето. Гледах в интернет един клип, но не знам точно къде беше. Не? Едно момче спечели. Он я стана чакалата и избяга и това беше всичко знаме. Това е? Да. Е, това едва ли ще избяга, ама
Не, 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 те има много хора тук, няма кой да прави такива. Колко минаха? 39. Аз точно още като ги махна тайгата и го отпусна. Да е разлика в секунда. Обаче, трябва да си като него, деца вика, той е сколко да е 60 кила, не като мен е 105 кила. Минута и 5 секунди. Така, приятели, още 10 секунди. Още малко има. Аре, аре, ще черпиш. Е, ти се роздаля 2 секунди или 3 секунди имаш ли, че не можа да издържиш? 3 секунди имаш ли? Пака че някой тъп дръпнала да я. Това бе ли такова нещо? Е, аз, е, аз го замервах и аз 58. Смисъл имаш още 2 секунди имаш. Ява, сега вече. Е, е, смисъл, че ще черпиш, дай ба, мамо, дай ба, че... Значи в цена на километър нощна... Амко, не е много. Ми не е много, ко? 2,75. Кво му е? Все пак с пътуваш с... с типката S-класа, само че е с бързата S-класа. Ако искате в такси е такова, в Приморско. Иначе сме го виждали в, в Китен. Да, на Китен Приморско ги кара. Ми да, не, като за километър не е много спрямо, нали? Той затова е взел да е... Атрактивен? Да. Е, така еш, колко бъде таксито има? Е, има, има. Дабе, дабе. Ама тази е най-така. Е, 20-50 е с... Е, тази кола, пък тази е с 25. Отгоре, което не е много. Ами, приятели, спребрахме се. В часа в 10:15. Не вечерахме там, понеже нещо не ни хареса никъде. И сега ще видим да се намерим някакво сместенце в Китен Пак. Също че се оставим само в ключовете на Катинара. И се спустим малко надолу да им някакво ресторанче. Поръчахме си, освен нали, нещо за хапкане и салатка сме си взели, жатварска си поръчахме. Ето е жатварската. Май нещо, няма нищо общо с тази салата, но както е да е. Аз даже чуя дали е най-съща, не съм много малко странно. Ами аз не виждам чушки. В смисъл има чушки, ето олиха, така са в домата има да много. И ми мирише на чесънка. Има чесън. Има ли тук чесън? Оф, той е най-чесън. Така, това е златна котва в Китен. Не, но майната му, дано да е хубава. Това е, какво каза ти? Байганети с сиране. Да, чакай да ги видим. Така, има 6 хапчички, които са на цена от... Не знам. От 16... Абе, близо 16 лева нещо, колко от 15 нещо. Ей, тия 6 хапчички от сирене. За момента, вкусно ли е, споне? Да. То е вкусно, ама в грамажа нещо не ми харесва. На снимката е по-различно. Да. На снимката салата беше различна, ей това беше различно. Не е ръката и байганиците тук. И сега чакаме още нещо, мако чакаме, забрай. Е, там отсреща се правят снимки. Има папагал, змия, заек и какво друго имаш още. И хапките дойдоха, те са добре са като в грамаш и като визия. Да. Не, като цяло всичко е вкусно. Тук не знам кое е правилното, защото за да влезнеш в Китен, трябва да влезнеш и да завъртиш някъде си в намайната си. Сега тук е малко забранено, ама не са го доизмислили. Най-вероятно или аз не мога да се усетя, я знам. Как е това? Изплакнахме малко в колата, защото цялата пак беше с грозди, с някакви сосове отгоре. Грозди без джанги. Джанги ли бяха? Да, джанги. Джанги пак не мога да го изчистя само с водостройката, ама... Нищо. Айде, Китен, чао! Сега малко да се починем от почивката, защото скоро пак на работа. Айде, приятели, прибрахме се вече след не от грандиозната ни почивка. Отворих малко с предния капак в дома от топлината, малко да се да поистине малко отпреде.
И сега почваме да сваляме тук тия с багажовци. И така, може би 13 дена или 14 нас правихме обиколката ни. Нашата грандиозна почивка приключи. И след малко ще ви покажа колко навъртяхме до момента. Така, тази вечер мога да вцъквам с женичката. Един футбол, макар че това не е за футбол, да има. Вънка е някаква страшна жега, хора. Вънка е просто не е за излизане. Така, колата е за чистени. Майко, не съм я виждал по-мръсна. Много рядко я виждам толкова мръсна. Така че ще има автомивка. Отзаре. Листа. Добре. Сега ще махнем и това. Сега след малко затваряме из предния капак. Това вече се изпари тук в жегата. Така че това ще му е. Трябва да махна ето стикер, в който беше за магистралите в Турция. Защото няма да ми трябва. И сега да ви покажа колко минахме от началото на почивката ни. Ето, близо в 2000 км сме изминали. На втори тръгнахме. Днеска сме 14, точно в 12 дена, откакто сме тръгнали. 26 часа и 13 минути зад вулана, изминати 1929. В средна скорост 80, нали спрямо за тези километри, това е в средната. Иначе по принцип по магистралите от 140 до 160 и 70 някъде там, а то в града като са с позабавящо юнуй и ви дава средната скорост. 8,2 разход на 100, което е перфектно.